Здравейте отново с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват, свързани с предстоящия сезон във Формула 1, с тестовете, с всичко, което се случва в автомобилния спорт. Сега няколко различни теми повдига Константин Димитров, като първия въпрос, който задава, има ли надежда Макларен Хонда да достигнат поне някакво средно ниво в представянето си. Значи, онова, което видяхме от Макларен и Хонда, поне в първия тест в Барселона и до някъде в началната фаза на втората част от подготовката, е видим напредък. При всички случаи автомобил е с много по-стабилно представяне, по-дълги серии от обиколки успява да направи, с по-добро темпо. Дали това ще бъде достатъчно да бъдат достигнати дори отборите в средата на класирането, също е много рано да се каже, защото в крайна сметка, действително, тук има един подобен въпрос, който сте изпратили. Има няколко различни фази на развитие на задвижващата система на Honda, които трябва да бъдат изпитани, трябва да бъдат интегрирани в автомобила и след това да видим вече неговите качества като скорост, като представяне в състезателна дистанция. Фернандо Алонсо, а след това и Рик Болие казаха в Барселона пред мен. Аз бях доста впечатлен от това, което каза на Фернандо Алонсо, например, че той очаква от отбора да произведе най-доброто шаси до първото европейско състезание, което само по себе си като очакване, като амбиция, която пък Болие каза, че има, говори за това, че усилията продължават да бъдат много големи. Сега обаче, дали е в състояние при цялото това изоставане от повече от 2 години в развитието на технологията с хибридните задвижващи системи за Формула 1 Honda и отбора на Макларен да интегрират и да произведат достатъчно добър автомобил, е много труден за анализиране проблем. Защото онова, което каза Рай преди да си тръгне, бе, че в крайна сметка конструкцията на задвижващата система не е радикално различна от онази, която имаше през 2015 година. Турбото отново е вътре в вето на двигателя, т.е. то пак е ограничено като големина. Не е пред блока, както е при Мерцедес, както дълго сме говорили за това, че при тях то нараства, може да генерира много по-голямо количество енергия. Дори да не е с приемане на въздуха аксиално, така на полоста на движение на автомобила и на двигателя, да бъде въздуха да се поема отстрани, така както е при останалите радиално, нещата пак много трудно бихме могли да кажем, че ще достигнат същите нива на работа и на добавяне на енергия към двигателя с вътрешно горене, както при останалите. Проблемите, които имаха Алонсо и Бътън с карането на колата, аз гледах на 10-ти завой в Барселона, почти половин ден движението. И двамата в единия ден и в следващия ден Алонсо имаха проблеми с преминаването на автомобила, с подаването на гъста, с добавянето на енергия, то се усеща как колата работи по различен начин при всяка една от своите обиколки. Просто има адски много работа в тези компоненти в Макларен и в Хонда. Ако успеят, разбира се, всичко да постигнат така, както е планирано с тази свръхтехнология вътре в самите цилиндри, пък с работата на шасито на автомобила, на програмо, нещата могат да се получат и действително във втората половина на сезона вече да се види истинската светлина в тунела. Но дали това ще стане, пак казвам, аз не мисля, че някой може да се наеме с прогноза от сега. Факта, че смениха Рай, че има напълно нова структура в работата на японците и в Сакура, и в Милтън Кинс, и във връзките им с Макларен, говори за това, че и там има още много неща, които трябва да бъдат изгладени, за да се получи в крайна сметка добрия крайен резултат, който очакват всички почитатели на Макларен, на Алонсо, на Бътън. И трудно е да се прогнозира наистина до къде могат да се подобрят нещата при тях и тази година. Има огромен потенциал, дали той ще бъде най-после, поне в някаква степен реализиран, предстои да видим. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.